Da. Arătați. Ah! Van Gogh ne iscăm! Blizu-s-me! Da. Fuck! Asta, e tva. Da, e. Кой то с книгата? Е, тя тука че, гледа. Фак. Не. Къде отида се? Аз в това, това. Дай бе. А, фак, дай бо. Аре. Еее! Това е много жалко, чек. Не знам от колко време ще го правя. Окей. Трябва да правят мач на Catch Mine, наш срещу книгата. Ии, близо бек. А? Чек, загубили я на стената. Ай, стига бе! Хендикап матч ние срещу книгата, чек. Това е срещу картината. Е, това е, стига толкова. Това е. Направихте? Това е. Не ме интересува. Е, това е. Е, това е положението. Окей. Е, това е. Повече не се снимаш. Повече стига толкова. Знаеш ли, чек, ако някой щупи тази картина, чек. Имам идейка. Айтен фреймов ли слагаш? На. Цветен ти? А разложим цветен ценя. Чакай. Имам идея. What up, напада? Сега ще видиш какво ще взема. Трябва да не стане някаква цигания да се махне тази картина. А знаеш какво ще направя отзада да имаме такова барче? Какво ще кажеш? Ну, барче. Ще правиш ли да имаме другарче? Не, брат. Виж какво ще имаме, чекай го сложа, аре тук ще го сложа. Аааа, сеш се, мюзик плейер! Сега, ако пуснеш и диск... Еее, то диско е така се прат. Те как спрах ти пусти? Аз ли, ще направя тук да имаме барче, човек. Слеш се? Ще уши питва, това беше... За да е като барче. Аааа. Напри барче, хул. Аз ще правя барче. Аз ще хул, копам. Окей. Аз... да. Ти... А, фермата мога се върежи, бой. Да, да. Мога ги нахраниш у ния. Да се изебате, но хубаво. Аз ферма... Оквуд... Джунглвуд... Тук трябва да изфърля явно, си трашна инвентара. Да, извинявам се на абсолютно всеки, който е гледал... с мъка, как се опитахме да сложиме картината. Аз не. Това е книгата, човек. Трябваше да се служи, трябваше да се направи. Верно ли това? Но все пак на хората може би им е било доста скучно. Да го гледат. Представя си, при мен сигурно първи епизод ще е само това, човек. И при тебе сигурно. Не първият ми седми епизод при мен ще се води това само. Някакво как се опитаме тримата глупаци да сложим книгата, човек. И това накрая се окаже някакво елементарно. Не, то накрая дори не сложихме тази ни трябва, макар е. Исках една голяма... Знаеш какво? Трябваше да не чупим картината, отзаде да щупим прозореца и да го махнем. И да оставим тази голямата, човек. Щеш да е по-офертичка. Трябваше е верно, брат. Трябваше, аз ще го предложа, но викам, аре хубаво, ще ни се падна пак главата. Давай, аз такъв си викам споко, то пак ще ни се падна, смисъл, да я знам. Колко ли... Да, колко ли ще е трудно, брат. Колко ли ще е трудно, да. И гледаш такива 10 минути, човек. Майчи. Тия цигани, къде ги оста? Майчи, няма какво им, брат. А, Дини... Долу имаме чест за Дини. Да. То е честа до фермата е за Дини, като цяло. А можеш честа до фермата го ползваш, човек? Да. Идеята на честа до фермата, нали, за това? За фаст фуд. Копам на тук. При мен идеята е тук да намеря още диаманти, ама аз съм изкопал всичко бе да го ева, глед. Аз се загубих вече, край. А диамантите тук как изглеждат? Майка ти. Ами не знам, че някакви нормални трябва да изглеждат. Лавата ми е за на нещо от... Нещо жалко. Окей. В смисъл, нали? Съм бил. Аз събирам от тия дърветеца по-намайната си, да не прецакваме естетиката на къщата ни. Точно. Това е идеята, бъд. Трябва да имаме малко wildlife. Даде ми коконът. Коконът. Няма коконът, брат. Има, брат. А, коко бинс, коко бинс. Няма коконът. Същата работа, човек.
Ударих вода. Една българска роза, една циганска роза. Фу, това е. Та фак. Малко езерце. Ей, най-ги мраза тия малки езерца, да те така се генерират рандом. Пещерите. Никакъв смисъл от тех, да. Метрото, някакви апдейти правили сте? Май, да. А, много. Всичко направихме. В смисъл, тръгваше... Не, не. Я да се кача. В смисъл, да, тавана и стените още ги... Нема. Еми, ако искате, сега като се бъра Кавълстон, да ходим, аз смятаме някакви цигани. И да почнем да правим стените. Мисля, като сме трима, един мога почне по средата. На кое бе, на кое? Почне. На метрото. Нека okay. Сме трима ще е много по-лес, защото двама почват от двата края и един почва по средата на някъде готов. Да, ще бе харабия в хартия. Кажи, що ето. Тук. Искам да намеря диаманти, брат. Колело съм изобщо си. Как пише? А, 11-ти? Аре бе, 11-ти лево, какво става? От много време съм намерил диаманти. Редстоун. Редстоунка, медстоунка. Е, тука вече има диаманти. Не съм един кур. Ноп, няма диаманти. Наскоро си гледах един епизод, дето експозив участва в него и фейспалмвах. Аз наскоро гледах състезанието да го правихме. С отборите. А, дето експозив участва? Да, дето експозив беше от моят отбор. Такъв чудесен отбор имаше ти обаче. Това те половината ми отбор вече... Вече нямаш, нямаме контакти с тях, човек. А, само хината да ти само това. Само хината, да. Слежте, аз от моят отбор съм ги подбрани в пичо, ето. It's a dedicated, it's a dedicated for life. Кои? Не, не си спомням кои са от отбора ми, ама. Добре. Нека да са dedicated for life, кои? Еми, Иво. Еми. Това е. Да, еми, още кой? Fire? А, верно, Fire беше от твоя. Мое. Или беше от моя? Не, никой не му... Никой не си спомня, това има, иска да кажа. Игнат. Игнат ме беше от моя двор. Той още не участвал в клиповете ни. Вау! Е, аз съм яко е да виждам X-Ray. Опа! Чек, гледайте влак баннати от тука, защото тога ще стане лошо. Опа! Гейбън. Вейкейшън. Абе, то Майнкрафт тотално се сбаглясал. Аха. Ниченкове ми зарежда, лагва ми, баси простотията. Майкрософт пред си читнят. Пихте я и ме бахте майката. Тя и отдаме да бъдем честни. Че играта е преебана още от 2012-та, ама. Ти все. Това е отделен въпрос. Ма да. Сега тотално е преебана. Не ни издържаме. Ей, дева. Тук барчето сме го направили. Опа! Опа! Охо! Край! Vacation, диаманти, край. Ето, дами господа. Е, нямам таков, ме. Верно ли си за експорчен кирка това? Барче... Това даже не са диаманти. Ще кажеш за барчето, да бой. Но, яко е. Аз къде съм тръгнал водката, съм си задумал. Водка. Водка флирт. Конявате може един спирт, в смисъл това не е също. Ми, то няма нищо и... А, добре. Ми... Какво е това? Не, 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 дай не го чупи, това е Glowstone и от долния етаж и е за декорация на спалнята. И свети тука, което, виж, Клеса, то Glowstone, то Glowstone върши двойна работа. Първо, красив е тука и второ, осветява барчето. Свети тука. И, да, виж. Трето, гадане тука, брат.
Ме ме кефи светя си. А, това ще го правиш толкова голямо, бе. Барчето е малко, човек. Виж кой е малко. Гледай, тук трябва да си купуваш само нещата. Сядаш си тука, човек. Сядаш на диванчето. Това е три купчета. Има мюзик бокса, човек. Е, се са три купчета. Ега, едно, е, три. Две, три, четири. Ааа. Добре, аре да работим по медрото. Хитбокс! От кого ще правим това? Тихо е, брат. Не съм казал нищо. От кого ще правим метрото, пичове? Стомбрик? Трябва доста да направим начи. И? Ще си сложа нещата в... Знаеш какво ще взема траша от ендерчеста ми? Значи ендерчеста ми е пълен с глупости, човек. Ски. Значи, имам уид тука, човек. Имам стринг, човек. Имам стреличка, човек. Стики пистани имам, човек. Диорит имам, не знам си какво. Охо, то диорит направо си отива. Асфалт. Имам асфалт. От кога има асфалт в играта, бе, човек? Асфалт. Как имаш асфалт, бе? Имам асфалт. The fuck? Това не знам какво е на полищ асфалт. Това не знам какво е на баш на английски, ама. Ще ви пратя една снимка в Skype да видите шитнята как бъгва. Знаеш, че после ще я видиме. Да, да, знам, но нищо, аз просто... Е така няколко, просто да ги видите. Не. Не. И какво? Какво е това? Ми, не знам. Е, какво е това? Ти хубаво си пратил, ама какво е това? Това цунами ли е? Някакъв бък! Найс. Аааа, чакай, това знам какво е. Скивай! Това ми се... Да, да, това знам какво е. Намали си това. Field of view. В смисъл, намали си... Render distance. Виж, че се оправя. На колко? На 2? На тебе на колкото? На 14. Е, ти лут ли си? Намали си го поне на 8. На 6 е, ай, оправи се. Котка! Е, ама е малка. Това не знам как прозвуча. Да. Кой какво си мисли, бе, пичо? Колко уши ни трябва брик, човек? Много, човек.